Здравейте! Намираме се при нашите домакини в спортен клуб Минотавър, град Бяла. Днес ще направим отиграване тристранно с Бяла, Две могили и Габрово. До мен е Валери Станчев, който ще ни даде повече информация за това как ще прочете днешната тренировка. Здравейте, добре дошли най-напред. Тук са, както вече казахме, нашите гости от Надежда Габрова. Другите ни гости са от град Две могили Fight Guild и ние като домакини от Минотавър Бяла. Вече загрявката мина, които са готови да започне мечена. Първоначално няколко комбинации за тонус и кондиция. След това минаваме на фаза спаринги, които ще минат също от няколко фази. Първо система low kick, след това ще преминем и към K1. Тъй като при нас има и начинаещи състезатели, има и по-напреднали. Целта е всички да се обиграят, да придобият една по-голяма рутина и натренираност, самоувереност, естествено по-опитните да покажат своите умения на по-младите и начинаещи състезатели. Тъй мисля, че ще се получи една добра тренировка, която ще бъде ползотворна и за трите клуба. Благодаря много. Да започваме и отново ще се видим в края на тренировката. Black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Slow down, don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place, windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Slow down, don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies into place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Края на ползотворната тренировка отново във ъгъла с трофеите. Искам да изразя своето задоволство с най-широката усмивка, която имам от гостуването на нашите колеги и приятели от Габрово, също така и
на момчетата от Две могили. Беше изключително добро преживяване за нас. Надявам се е ползотворно за всички. Много добра, много ефективна тренировка, изпълнена с емоции от всякакво естество. Най-важното, че всички бойци и състезатели са живи, здрави, без травми, без сериозни контузии и наранявания и най-вече силно уморени, което е най-полезното нещо от всяка тренировка. Много благодарим за това, че ви бяхме на гости. Надявам се и вие да дойдете при нас. И отново да споделя моята идея да направим една организация обиграване на севера ли ще бъде, какво ще бъде с плакат, да съберем възможно най-много клубове тук при нас, понеже ние сме центъра на Северна България, от цяла Северна България да се стикат при нас. Аз поемам ангажимента да уредя залата, може би към края на годината, когато вече състезателният сезон е приключил, за да не губим форма за следващата година, може да направим едно прекрасно обиграване. Дай Боже, 10, 15, 20 клуба ще бъде прекрасно. Благодаря още веднъж. Има идеята, надявам се да я осъществим.